Здрасте! Где си извън? Абе, казвай, че съм фарма, трудно ви скива къде лъкът. Ой, маймуно ли? Айнарит? Нарид, ма. Ай, оча, ма. Къде са ми лагей, са ми няма. Трост съм бъдеш първо, сорту куле. А ето на вие скъден да шама мбърка, ма. Ще първо съм бъдеш, ма. Е, къде си фач известен, на трол си фи само обратен, ма. Трол са и щуан капвала тола, отлично на тези досто. Абе, кун съм от сам, ще ви шама, ой, плешив. Е, тя мога съм спойта ми, ако ти ва орби, е, тя мога ти баки оптин да само даля и вишум. Къше лавам на сами, но маймун оле да съеш маймун. Е, трябва, ма. А изпуни мако, ма. Че е аста? Стой си ма гандис, куцара. Кълбо? Дунди ще и маймун оле? Ау, мамбаркият, пирамиди. Acum o să te întreb altă ceva. Scoală aici Ana în picioare. Se mă șpâri. Ai nemâncat. Arată-mi unde ne găsăm noi la carță. Ți arăt, mă? Люблен? Въглен? Дервенто. Право. Ай, че е сато носто. Чин лъгъсът? Е, кума ще чини? Дали кума на тази карта, му плешив? Милайритат, милайритат. И аз видял ма чопа, тя са защо? Вземеш с мен беля, казано за кратко време, да се влюбя пак успях тази.